Обновена спортна зала, основен ремонт на читалище, ново стрелбище за спортна стрелба, автоматична поливна система в Централния парк, енергоспестяващи дейности в сградата на общинската администрация. Това са придобивките за жителите и гостите на Кнежа по проектите, финансирани чрез местната инициативна група Кнежа по мярка 321 на Програмата за развитие на селските райони. Нека видим как подходът Лидер и местната инициативна група промениха Кнежа и средата, в която живеят хората там. Още с пристигането ни впечатлява промяната в централната градска част на Кнежа след рехабилитацията на зелените площи и изграждане на автоматична поливна инсталация в Централния парк. Създадените атмосфера, уют и удобство са факт благодарение на проект на стойност 56 000 лева. Целта на инвестицията е подобряване на градската среда и качеството на живот в града, известен като рекордьор по високи температури през лятото и по ниски през зимата. Това е един от 6 проекта, реализирани чрез местната инициативна група, чието бенефициент е община Кнежа. Според мен това е много оригинален проект, тъй като изолирахме някакси субективния фактор. Не се налага хора от комуналните дейности да тичат, да поливат, да прехвърлят маркучи. Тук с една електронна система от водоизточник в центъра на града се полива парка ни автоматично, зададени са часове, срокове, следи се влажността в парка и така, от само себе си тръгва системата, полива, хората се любоват, радват се, като виждат тая придобивка. Охлажда центъра също и много добре се приема от местната общност. Питаме хората в центъра на Кнежа в един от най-горещите юлски дни, дали това наистина е така. Аз съм мелиоратор, между другото, и са ми познати тия системи. Полезно е, защото все пак дава оживителна влага. Кнежа е един от селищните системи, където зимно време е най-студено, летно време е най-топло. Ивановите судове и Петровите пекове през юли месец. Това е едно хубаво нещо. По-пестеливо, доколкото знам капковото поливане и това е добре. По-малко разходи за общината. Въобще те са си много хубави нашите градинки. Харесват ми. Да, с нощи по-преди работа. Тя ще озелени повече и ще бъде по-свежа тревата. Разбира се, че ни харесва. Че да не ми харесва. Градинката освежено, ръсти малко и по пътеките тук, става хладно вечер. Най-важно зеленина. Особено при днешните топлини. Ако не беше тази система, ще да изгори. По мярка 321 от Програмата за развитие на селските райони, основни услуги за икономиката и населението в селските райони, е осигурено финансиране и за реализиране на енергоспестяващи дейности в сградата на общинската администрация в Кнежа. Ние подменихме парното отопление, направихме допълнителни санирания върху сградата, радиатори, разводки, арматура и се очаква от наесен, тъй като нашата сграда и повечето публични сгради в общината са газифицирани, все пак с този проект да намалят още повече разходите на общината, които даваме за отопление през зимата. За изолацията на покрива, подмяна на дограмата в сутерена, подмяна на котела, изграждане на нова отоплителна инсталация в цялата сграда, инвестициите чрез оперативната програма са за над 96 000 лева. Само за няколко месеца построената през 1975 година спортна зала, която носи името на родения в Кнежа олимпийски шампион Гълъбин Боевски, е коренно променена. Топлоизолация и смяна на дограмата са само част от дейностите. Основно ремонтирани и климатизирани са залите за тренировки по вдигане на тежести, джудо, карате, джуджицу и тенис на маса, съблекалните, включително и за гостуващите отбори, сервизните помещения, лекарските кабинети и манипулационните, административните офиси.
Общата стойност на проекта е почти 350 000 лева. След ремонта, спортната зала с площ от 490 квадратни метра е достъпна за хората с увреждания, които имат желание да развиват спортни заложби или просто да спортуват в свободното си време. Кметът на Кнежа Симеон Шарабански плисна менче с вода на церемонията по откриването на спортната зала с пожелание в нея да израснат много световни и олимпийски шампиони. Кнежа има сериозни спортни традиции и немалко поводи за спортна гордост. От залата са започнали своя път към спортните победи десетки национални състезатели от община Кнежа. Едни от най-големите постижения са на местната школа по вдигане на тежести. Новата придобивка става една от най-добрите зали в България. Да не кажа най-добрата. Тя беше трагедия. Общината знаеха, всичко се знаеше, но явно не е имало средства. Сега успяха да направят, което е радващо. Радващо е наистина, като погледне човек и вътре, вън, навсякъде, да му е приятно да влезе. Сервизни помещения и съблекални. Всичко е добре. Нищо, че няма никакво оборудване. И сега тепърва трябва да започнем да оборудваме залата. Деца имаме, не мога да се оплача. Има начинаещи, има напреднали. Сега имам двама, които са в националния отбор. Особено радостни са състезателите по няколко вида спорт, които ще се развиват в залата. Супер! Хубава е. По-добре от миналата. Чакам с търпение да се направят окачения тавани и ще почваме. Много хубава е залата. Отвътре още по-хубава, защото ще тренираме там. Освен окачения таван, в залата трябва да се монтират подиумите, за да започнат тренировките на децата и юношите от отбора. За тях от дарители от Кнежа вече са събрани 8000 лева, разказва треньорът Васил Милашки. 1975 година открита залата. Аз съм един от първите състезатели и една от причините да бъде направена тази зала. Друг състезател от отбора на Кнежа по вдигане на тежести от онези години сега развива друг спорт. Йордан Дилков е амбициран да превърне родния си град и в национален център по спортна стрелба. Някога медалист от световно първенство по щанги, днес той е председател на ловно сдружение Кнежа 2000, което спечели проект по мярка 321 на програмата за развитие на селските райони, чрез местната инициативна група за 390 000 лева за изграждане на спортно стрелбище. Проектът се финансира от приоритетна ос 3 – качество на живот и разнообразяване на възможностите за заетост. В момента се намираме на площадката, която е на 50% готова. Имаме още един месец да завършим стрелбището, което е в почти, да не кажа на финала, но сме почти готови да си приключим абсолютно всички дейности. Тук ще има едно стрелбище, което ще бъде дисциплина скит, и другото стрелбище, което ще бъде дисциплина трап. И двете дисциплини са олимпийски, занимавам се с този спорт, бивш спортист съм и използвах възможността по тая програма да направя едно съоръжение, където ще остане за нашия град и за бъдещите поколения, и за децата, които са в нашия град. Без помощта на Европейския съюз нямаше да можем да го направим това. Изобщо няма какво да се лъжим. Особено впечатлява сградата на обновеното читалище Борба 1896. Макар и все още ремонтът да не е завършил, жители и гости на града вече се удивляват на новия облик на достолепното здание. Читалище Борба 1896 е особено важно за Кнежа, подчертава читалищният секретар Искра Цанкова. Дейността звучи като клише, богата и разнообразна, но наистина е такава. 18 формации, свързани с изкуствата, 3 театрални състава. Организираме и провеждаме международен фестивал за аматьорски театър, празник на царевицата, конкурс Мис Царевица. Използвахме благодарение на бързото стартиране на местна инициативна група Кнежа. Беше първият проект, който беше внесен. Това също е показателно за важната функция и роля на читалището в Кнежа и така
Заради ремонта, Международният театрален фестивал за аматьорски театри, който се провежда от 8 години през последната седмица на юни, тази година ще бъде през октомври. Сега в сградата се извършват саниране и изолация, цялостна подмяна на дограмата, подмяна на сценичното осветление и озвучаване, преустройство на гримьорните с баня с 2 отделения на 2 етажа, изграждане на клуб на дейците на културата и цялостен ремонт на помещенията след смяна на дограмата. Тече ремонта, успешно тече. Доволни сме, много неща заложихме, искаше ни се всичко да покриеме, но така трудности известни, но пък има съдействие от страна на всички ангажирани по проекта и очакваме септември месец да приключи. Сградата не е ремонтирана основно от 70-те години на 20 век и естествено, че нещата, които са направени, се амортизират, подменят се техническите характеристики, има нови по-съвременни средства и като осветление и озвучаване и въобще материалната база беше наистина много амортизирана и устарява. Ние винаги сме имали съдействие от страна на общината и помощ от бизнеса, но ремонтите и подмените са били винаги малки на парче, а сега това ни беше възможността за по-мащабен проект. През октомври, веднага след приключване на ремонтните дейности, заедно с Международния фестивал на аматьорските театри Звезден прах, читалището ще е домакин на още 2 големи събития, които традиционно се провеждат в Кнежа в ранната есен. Това са дългочаканият празник на царевицата, заедно с конкурса Мис Златна царевица. От тази година те ще се провеждат в много по-приветлива и комфортна среда, благодарение на местната инициативна група Кнежа и проекта, изпълнен по мярка 321 основни услуги за икономиката и населението в селските райони на програмата за развитие на селските райони.